Здвигай то, здвигай вачес. А, Пупулина, чекай. Здравейте, Пупулина. Здравейте. Вокс. Пупулина, вокс. Господарите стават на 20, колкото са и промилите в кръвта ми. Джуди, честит юбилей на предаването, успех ти пожелавам. Честит и на теб, на нас, ти да. Си част от тази история. Абсолютно, за което искрено ти благодаря, ужасно много ни е дало на всички, сега си говорихме това, тази среща с, на този екип, не знам как го, някаква магия може би около тебе се създава. Ами, може би е усет, може би е любов, която... Когато правиш нещо с много любов, нещата се получават. Аз съм убеден в това. И това е доказано. Ето, 20 години и любовта, която съм вложил във всяко едно нещо, е такава, че неизбежно е да се случи това, което виждаме сега. След 20 години толкова много хора ни уважават, обичат и искат да се върнем в ефир. Каква е тази магия, която върви с Господари на ефира? Виж колко много хора са дошли тук. Част от предаването и заради предаването. Явно всички имат някакви хубави спомени, защото Господарите винаги е било нещо много яко и много обединяващо, с позитивна енергия, страшно много хора, които винаги са имали надеждата, че тая държава някога ще се оправи. Аз съм единствен в момента, който има рожден ден. Или огромен екип ми липсва, атмосферата на снимане на предаването, естествено. Бяхме го довели до наистина абсолютно реал шоу. Да, такова, което брилянтно беше. И това ти липсва, екипа. Да, и сега го оценявам много повече и сега виждам всъщност колко е било важно. И дали ще се върнем в ефир, дали няма да се върнем, най-важното е това послание, някакси да го, да. Да го носим напред, нали? А така? Това е Мария Моева, дългогодишен режисьор. Какво беше за тебе, Господари на ефира? За мен лично беше сбъдната мечта, шанс и голямо училище. Екипа ми липсва и атмосферата. Защото такава атмосфера и такъв екип няма никъде. Наистина, така е. Да не прозвучи като клише, ама Господарите е моето сърце, моят живот. Това е най-хубавото нещо, което ми се е случило през целия ми творчески живот. И не го казвам от някакво кротоазие, защото имаме празник, защото аз с това стартирах. Това беше водещо в моят живот. Много страдах, когато това предаване падна от ефир. Много страдахме всички. Всички, наистина. Надявам се, рано или късно това ще се върне, защото обществото има нужда от това предаване. По един и друг начин съм завиждал на моите колеги, с част от тях съм студент от ВИТИС, за това, че могат, имат силата, имат добрия редакторски екип, който им създава и тези текстове, а и те ги обличат в своето остроумие, в своята бленда. Един поглед, който като човек, който е завършил театрална критика, който да казва царят е гол. Дарин ефир е единственото успешно комедийно предаване, което аз съм виждал по българските телевизии, с извинения към останалите. И липсата му от национален ефир означава, че вече няма телевизионен коректив. Кажи ми, какво за тебе е Господари на ефира? Определено начин на живот и среща с приятели и... Абе, хубави неща. Господарите, като чуеш Господарите, само хубави неща. Какво ще ни пожелаете за 20-тия юбилей? Искам да пожелая да не губите духа и надеждата, че отново критичният поглед към живота и действителността ще се върне, защото бяхте най-добрите в това отношение и обществото има нужда от вас. Всички са ми големи приятели, да не говоря, че всички са ми имитирали. И Митко Рачков, и Зуека. В момента пише книга за съквартирантите и по-специално за господин Бай Брадър. Какво се дължи там, Магиян? Не знам бе, човек, любов, най-яките хора, супер екип, много яка работна атмосфера, всичко е толкова готино. Понякога давам всичко на света. Бих дала, за да се върнат тия години. Ставаме на 20 години днес. Да, аз не мога да повярвам как минаха 20 години. Аз наистина съм отраснал с това предаване. И всичките лавчета, които съм използвал през годините, съм си ги крал от тук. Дани! Все пак, липсва ли ти нещо от преди, когато бяхме в ефир? Честно казано, липсват ми хората, защото екипа е значително по-малък. Но философията на Господарите остава същата, дори в интернет пространството. Нямаме цетка на устата, нямаме цензура. Ти на Джуди какво ще му пожелаеш лично? Аз му казах преди малко, като се видяхме, още 220 години. Честит юбилей, хора! Благодаря! Много сте яки, обичам ви, жестоки сте. Сега сте онлайн,
и още повече ви гледам, защото преди по телевизията постоянно ви изпуска. Имаш ли си някакъв любим герой, любимо видео, примерно? Рачков в ролята на Говори, бай, брадър! Говори, баш, бай, брадър! Краси, кажи ми за тебе, господари на ефира, какво беше? Си беше един от сценаристите. Еми, много голяма и важна част от целият ми творчески път. Мацки, кажете ми за вас какво беше господари на ефира, цялото това преживяване. Извънземно. Извънземно семейство. Да. Кой ти беше най-големия гаф за тебе? Най-големия ми гаф. Спомним си на Пепи най-големия гаф. Какъв беше? Пали косата. Уверно, уверно, да. Пепи, подпали ли се, моите момиче? Пепи, подпали ли се, моите момиче? Подпали се. Да ни изгори чаршафа. Е, малко е останало, няма страшно. Малко мириш. Останало е. Има още черве. Пепи, ало. Опърлихме прасето. Мириш да опърлихме прасе. Жени, кажи ми за тебе какво беше господари на ефира. Нещо, което ще остане завинаги в живота ми, в сърцето ми. Нещо, което няма как да се опише с думи. Наистина преживяване, хора, емоции, много работа. Откъде тая магия? Всички говорят за екипа, за магията, за приятелите. Ами може би хората да създават тази магия, точно хората. Това е, смятам, просто че... има някаква карма. Не бе, готини хора с желание, с хъст за работа. Жани, какво за тебе беше господари на ефира? Като участие? Значи това беше миг от живота ми, който ще помня завинаги. Това е предаване, което всички познават, помнят и ще помнят за цял живот. Косио Атанасов, един от изпълнителен продуцент ли? Как ти е длъжността? Да. Какво изпълняваш? Продукции. Продукции, да. Каквото трябва. Продукции. Косе, кажи ми за тебе какво беше господари на ефира? За тебе нещо лично? Велико, велико, много велико. Много велико. Липсва ли ти? Много. Пожелай ни нещо и на себе си, и на нас, на предаването. We'll be back. Оставаме във времето като нещо, което много липсва на хората. Забавлявахме се 20 години. Мисля, че тия след нас трябва да продължат да се забавляват. На Джуди ще му пожела, понеже Джуди все пак ми е приятел от сигурно от 25 години, може и повече да са. Смелост, безкомпромисност и отстояване на този обществен интерес, който господарите чрез комедията или пък чрез репортажи, включително каквито ти си правила, винаги е бил, така да се каже, същностен за целия наратив и въобще за целия смисъл на това предаване. Какво ще си пожелаеш на теб, на всички тези хора, които са тук заради... Сега не че се подмазвам, но реално погледнато ти си така гръбнака на това предаване. Аз искам да се забавляват днеска и тази енергия между хора, които обичам и уважавам, искам да се превърне в едно ново начало. Дай Боже! Какво ще ни пожелаеш на финал? Мога да ви пожелая винаги да сте така... Охо! Ето направо лично му лично! Ето той да... Да, е, мога да пожелая след още 20 години да получа от другата страна още една цел. Аз на брат ми винаги съм му пожелавал да не се отказва и да не спира, защото знаеш, че има тъмни сили в държавата, които не им се иска господарите да са в ефир, защото господарите ще им причинят тежки щети на тия хора. И обществото ще научи и ще види много неща. Само това ще кажа, докато сме живи, има шанс за всичко. Ами, господари на ефира стават на 20 години. Това е голяма работа. Гордеете ли се с много децата се? С двамата ми сина, много се гордея. Доволна съм, много работа хвърлят. Много работа. Те отраснаха в балетната зала и в театъра на баща си. Така че няма начин да ни правят това, което те искаха. На Джуди, какво ще му пожелаете? Той сега ви гледа. Как? Първо да е здрав. Много здрав, да има сили да работи. И най-скоро искам да го видя в ефир и да го гледам от Италия. Липсва ли ви това, че не сме в ефир? Те, липсва ми тичането на висок ток. Наистина. А тази дисциплина, да. Адреналина си липсва. На тебе ли? Беше си повече в телевизионен ефир. Ма сега пак май те гонят, нали? Гонят си ме, а малко по-малко ги е страх този път. Ами Джуди умната и защото скоро ще има ефир, предполагам. А така. Ами ефир му пожелаваме и му пожелаваме да ни търпи всички още поне 20 години. Джуди, искам първо да е здрав, да има кураж, да има воля, да има хъс, да има амбицията, той ги има всички тези неща, за да върне това предаване в ефир, да задържи целия екип, защото екипа му вярва, екипа го обича. Абе,
Господарите е едно семейство. Господарите е кауза. Чакам да ми се обадиш. Връщаме се в ефир. Да, колко искам да ти се обада утре. Обичам те, Джуди. И хората те обичат. Пожелавам ти да си много здрав и наистина да ни се обадиш, да ни събереш и да ни кажеш: хора, връщаме се в телевизионен ефир. Айде!